Когато човек има хаос и неяснота, объркване в взаимоотношенията си с другите, това означава, че не е наясно със себе си. Кои са неговите ценности, кои са неговите стандарти, не е поставил едни здравословни граници с околните и също така не е заявил пред другите какви са неговите нужди, какви са неговите потребности и желания. Също така този човек прекалено много е зависим от чуждото мнение, чуждото одобрение, също го води страха от отхвърляне, страха от изоставяне, страха какво ще кажат хората и страха да проявя себе си.